Доктор Банковска, в кои случаи се прибягва до присаждане на коса? До присаждане на коса се прибягва при случаи на мъже, които страдат от андрогенен тип алопеция, известен още като наследствен или мъжки тип алопеция. Също така при жени, които страдат от същото заболяване, това за тях е едно много травмиращо състояние. Ранното юношество и 20-те години са един потенциално проблемен период за жени, които са наследствено предразположени към това заболяване. Също така менопаузата е критичен период за жените. Присаждане на коса може да използваме и за вежди. Използването на имплантер при поставянето на присадките, това е един много точен и фин инструмент, ни позволява да пресъздадем посоката, дълбочината и направлението на новите косми, така че да можем да създадем едни напълно естествено изглеждащи вежди. Също така използваме присаждането на коса за покриване на белези по скалпа, т.е. по окосмената част на главата. Белези, които са в резултат на някаква хирургическа намеса, катастрофа, битова травма, естетически манипулации или пък стрип процедури. И последното приложение може да се използва за възстановяване и изгъстяване на бакенбарди, мустаци и брада при мъжете. С какво метода, който използвате, е уникален и защо е предпочитан? Техниката на FUI се използва от 2001 година. От 2009 използваме директната имплантация на коса. Това е една техника, която е усъвършенствана формула на FUI-то. При нея се елиминира риска от травмиране на космените фоликули по време на изваждането и посаждането им. Това е една техника без шевове, без разрези, без образуването на белези. Това дава 100% естествен резултат и коса за цял живот. Също така се постига максимална гъстота за една сесия. Искам да подчертая, че техниката е напълно безвредна. Нашата философия е да уважаваме не само всеки наш клиент, а и всеки негов космен фоликул. И затова мога да кажа, че техниката на директна имплантация на коса е 90% изкуство и 10% медицина. Кои са зоните, където може да бъде постигната корекция? Значи, косопата и при мъжете и при жените се определя от степента на загуба на окосмяването по главата. За тази цел се използват скалата на Норвуд Хамилтон за мъжете и скалата на Людвиг за жените. В зависимост от степента на уредяване на косата има и различни решения. Това са инвазивни, медикаментозни или комбинация от двете. Новите тенденции да не се изчаква пълното изявяване на загубата на коса, а да се прибегне по-рано до професионална помощ, така че да може едно постепенно заместване на губещите се космени фоликули с нови космени фоликули и да не се създаде картината на оплешивяващ човек в съзнанието на околните. А колко продължава една процедура и какво е усещането за пациента? Значи, процедурите обикновено траят един ден, от 2-3 часа до 6-7-8 часа. Може да се работи и втори ден, ако се наложи. Значи, от какво зависи това? Това зависи от големината на зоната, която трябва да се покрие, от броя на необходимите присадки. По време на процедурата се използва местна опойка. В тази фаза има чувствителност, която е различна за всеки пациент. Зависи от прага на болка на всеки един пациент. В фазата на изваждане и посаждане на фоликулите вече нямаме чувствителност. Пациента може да спи, да слуша музика или да гледа филм. На какви резултати може да се радва пациента, след като излезе от вашата клиника? Резултатът е 100% естествен. Косата остава за цял живот и крайният резултат се вижда след 12 месеца. В момента, в който израства тая коса, всеки един може да се грижи и да прави всичко каквото иска с нея. Така както все едно, че била естествена цял живот там. А колко време ще се задържат присадените коси? Ще изглеждат ли съответно естествено? Да, цял живот ще ги има тия коси и 100% естествено ще изглеждат.